Здравейте! Ние отново сме на сиво. Въпреки че бяхме известно време болни и тримата вкъщи. Сега ще видим какво ще правим. Днес не сме за цял ден. Да, тук има няколко котки, пък нашето куче не се разбира много с тях. Това, което ще направя днес, понеже много валя предишната седмица и половина и вече тръгнала, не знам дали се вижда, голяма част от тревичката на тази част, която вече бях изчистила, и ще махнем онази суха трева най-накрая, надявам се, защото вече прекалено много време го отлагам. Пък искам все повече и повече неща да сея. Сега днес времето е много топло, така че очаквам и следващите дни да е така. Тук и моите хора. Между другото, репичките все повече и повече са пораснали. Сега ще обърна да ви покажа. Ето ги, доста са големи. Даже на места вече се виждат и червените краечета. Много се радвам. Тук помислих си първоначално, че това е тръгнало да става на салата, но ще се опитам да ги махна. Покрай тях има доста малки листенца, които са на гъсто, и предполагам, че това са или самите салатки, или морковите. Просто нямам идея, но явно по-бавно се случват нещата. Ще поизчистя малко и сега ще ви покажа. Имам тук няколко неща, които съм си приготвила. И именно ето тези растичета краставица. Не знам дали ще се получат, дали трябва да са толкова малки или по-големи. Нямам идея. До сега съм гледала единствено на тераса и беше успешно. Да се получат в градината. А с малки онзи ден начупихме голяма част от черупки яйца. Събирам ги цяла зима с идеята, че един ден, като си вземем градина, да ги наръся отгоре около самите зеленчуци, заради самия калций, който знам, че е много полезен. И имам и да насадя някои цветя, невен, и имаше още едно, което забравих как се казва, до самите домати, понеже четох, че убиват самите вредители, по-скоро отблъскват вредителите, които биха навредили на самото растение. И още нещо, за което вече бях споделила, че много отдавна искам да си направя повдигната леха. Миналия път идвахме, но понеже бяхме за кратко, нямаше с какво да снимам. И сега ще ви покажа как изглежда. Ето я повдигнатата леха с доматите. Взех два сорта домати, като едните са розов домат, български, а другите са обикновен червен. И мисля между самите растения да засадя въпросните цветя, за които ви разказах. За сега мисля, че са се хванали. Така като гледам, ето тук вече има някакви... Не знам дали се вижда. Като черни буби, мравки. Не знам дали е добре това, но ще видя какво мога да измисля по въпроса. И ето това е частта, която ви казах, че остана да се изчисти. Въпреки че е суха трева, честно казвам, такива корени има, че просто не знам как ще се получи да засаждам каквото и да е, освен ако няма такива лехи. Но ще се постарая да изчистя добре и ако е необходимо, мъжът ми каза, че може да направи още такива. Така, ето това са цветята, които искам да засадя между доматите. И след това ще сложа от тази съхнала трева отгоре. Взела съм и още семена, но предполагам, че тези би трябвало да стигнат. Сега ще ги отворя да видя горе-долу колко са като количество, защото не пише. Ето тук ще оставя малко. А всъщност той е само почва и предполагам, че вътре са самите семена. Да, мамо! Майсториш ли? Браво! Да, сега ще ги засадя.
Така малко се заигра. Ето така изглежда в момента. Долу сложих семенцата, полях хубаво отгоре, след като сложих абсолютно всичко. Някои сега парченца ми са толкова ситни, но надявам се да не е проблем. За първи път правя, така че все пак се учим от грешките си. Между другото, за момента дъчука на дърво. Домата много ми харесва как изглежда. Дано само тези буби да се махнат и всичко ще е наред. След малко ще мисля да забия, имам едни като малки колчета. Или пък е рано още, може би по-скоро да изчака малко да пораснат и тогава. Час и половина по-късно. И вече сме изгорели. Слънцето е супер силно. И горе-долу имаме някакъв напредък с тази част на градината, обаче, честно ви казвам, тревата е суха. Обаче корените надолу са толкова, не знам, дълбоки или жилави, или как да ги нареча. Обаче, ужасно, двамата се мъчим тук. По принцип, днес искахме да го караме по-лежерно. Да не правим много неща, обаче, понеже аз подкарах мъжа ми, пък той тръгна с дънки. И така, ще изчистим каквото можем днес, други ден пак. И така, няма да станем просто наведнъж. Добро утро от нас. Днес е 25 май. Не знам при вас как е времето, но тук на село е страшен студ. Аз съм с тениска, буза, свичър, лек и ми е супер студено. Направо не мога да повярвам май месец колко е студено. Искам да ви покажа докъде сме стигнали до момента. Така, ето го малкото коридорче, което вече е шпакловано от майсторите. И имаме ново табло. Тук мислех, понеже предишните собственици държаха тук пералнята, което според мен е много добра идея. И си мисля да поръчаме нещо като шкафче или тип бюро, в което да вградим самата пералня и нагоре да сложим един голям шкаф, който примерно да е за якета, от другата страна да има за препарати, но не трябва да е много голям, понеже тук има и ключ за лампата. Ето е спалнята, която и тя също е почти готова. Това, между другото, ни е кухнята, която дойде вчера. Не очаквахме да дойде толкова бързо, въпреки че не сме стигнали до етап, в който даже да боядисваме, но за момента ще остане тук. Поръчахме от Виденов, много ми харесва, в маслинено-зелен цвят. Супер сладурско е. Тук, да, ще има легло, гардероб, нормалните неща за една спалня. И ето я и кухнята. Тук ще е кухнята. Тук имаме комин, който ще е за аспиратора към печката. Тук ще е хладилника, мивката, плот и тук ще имаме на малко ъглово шкафче, просто защото няма да има много място. Тук ще сложим един ъглов диван и съответно масата за хранене. Между другото, сега ще ви покажа какъв интересен уред си взехме за изкореняване на плевели, понеже не съм казвала до момента, но когато чистихме предната част на двора, до сега не съм виждала такова нещо, защото знаете, обикновената трева много лесно се плеви или с мотика, каквото на вас ви е по-удобно, но има някои, които са... сега ще ви покажа. Ето тези, например. Когато се опитвам да ги изкореня по този начин, много трудно става и обикновено се късат. И затова решихме да си вземем тази изкоренвачка. Не знам дали така се казва, тъй като мъжа ми ги поръча. Но според мен лично това е наистина много добро нещо, тъй като винаги ще е в полза. Градинката расте с пълни сили. Много се радвам. Сега ще ви покажа. Демонстрираме какъв уред си взехме за изкореняване. Вау! Модерна работа. Тук успях да си засадя няколко цветенца, като тези ги взех от Lidl.
доколкото видях, стават на дръвчета като порасна, дано да се хванат. Мисля, че пише, че издържат на температура до 8 градуса, което предполагам, че зимата ще трябва да ги покрием с нещо, за да не измръзнат. Тук имаме две храстчета лавандула, които между другото са пораснали, бяха една идея по-малки. И тук вече ми е повдигната леха. Какво още? Да, сега ще ви покажа. Между другото, разсада, който бях засадила, за съжаление, не знам какво се случва с него. Много зле изглежда. В момента почвата, не знам защо изглежда напукана, като тези дни валеше. Даже да не кажа, че от 2 седмици почти не е спирало да вали. И в момента е много студено. Докато пък тези са една идея по-добре, но за момента няма нито цветчета, нито нищо. Просто не знам. Надявам се поне те да станат, защото изглеждат една идея по-добре. Днеска просто дойдохме да пробваме новата джаджа и да си засадя новите цветя. Но времето като е лошо и ние идваме общо взето мъжа ми, когато почива, което не е много често. Сега ще подготви стаята за слагане на плочките, тъй като той ще ги слага. След обяд ще идва и ще ги започне. След това, предполагам, ще стигнем и до боядисването и до сглабянето на кухнята, за което аз всъщност нямам търпение. Между другото, тук си засадих едни овивни цветя, които се надявам да тръгнат по самата ограда. Има малко уединение, тъй като, как да кажа, сме на малко по-главна улица. И ми е странно така, аз не съм свикнала, понеже ние цял живот живея в апартамент. Примерно седнали сме с детето на земята в градината, опънали сме се и минават хората и ни гледат. Не знам, за мен е много странно и ми е неудобно такова. И да, надявам се да се получат. Ето го това цвете. По принцип имаме такова засадено пред блока, но съм го засадила в ето това блокче. Просто не знам дали изобщо ще се хване. Много се надявам, просто защото тук няма къде. Опа! Тук са само камъни и всъщност това е найлон. Върху нейлона има камъни. Обаче вчера се опитах да повдигна, защото си мислех, че е почва. И викам, просто ще направя една дупка в нейлона и така ще го засадя. Обаче отдолу има много големи камъни. Тук просто няма как да ги махна, защото са огромни. И така, общо взето, това е за момента. Тук са се подали и няколко цветчета. Много се радвам. Обаче, честно казано, ме притесняват ето тези черните буби. То всъщност не знам дали са буби или... но ги има на всяко растение. А пък останалите дръвчета, които имаме в градината, са пълни с листни въшки. И сега мисля да проверя в интернет препарати, с които да ги напръскам. Ето вижте. Не знам на какво се дължи на това, че имаше много валежи, но целите дървета изглеждат по този начин. И въпреки, че на места видях, че са тръгнали да дават плодове, предполагам, че ето тук вече има, мисля, че това е слива. Не се лъжа, не съм много запозната. Но абсолютно където и да го погледнеш това дърво, то е в листни въшки. Надявам се да може да се спаси. Тук имаме още едно, което е още по-зле. Наистина не знам. Дано да се оправят, но... Така, понеже в първото видео, което бях качила, много хора ме опрекваха, че съм мрънкала. Ето за това ви говоря. Ето, двора. Чудо и приказ. Мизерия, душия. Натам да не говорим колко ще има. Та всъщност двора стига до там някъде. Това цялото нещо е нашия двор и съответно ето там вече започва на комшията двора. Единственото, което мислим да запазим е тази постройка, която мислим след време да гледаме кокошки в нея, понеже много искам да имам кокошки или патита.
И единственото хубаво е ето този камък, който ще запази. Всичко останало се хвърля. Наистина, ако ми кажете сега, че това не е сметище, ми извиняйте, ама не сте прави. Аз не мрънкам и така. По принцип много мразя мрънкачи, но това нещо тук е просто потресаващо. И искам да видите... Опа! Понеже ви казах, че собствените са имали 10 котки, имали са и 2-3 кучета, които са гледали тук. Лайната стигаха до тук. Цялото това нещо. Просто не знам как са излизали отзад, но всъщност като виждате гледката, те надали са излизали изобщо. И единственият ни вариант, който ние можем да стигнем до покрива, и то само на постройката, в които са тези две стаи, които видяхте, е от тук. Като виждате просто как е направено всичко. Направено с нови материали, но е направено толкова некачествено, че то като трябва да го правиш наново. Келфайда. А кучетата, които ви казах, че са живяли тук, това, което виждате по вратата, са техните изпражнения. Много гнусно. Просто нямам думи. Но такова ще е просто за момента тук, понеже за момента не сме я сменили още, но ще я сменим. Опитахме се да го чистим, но честно казано предпочитам да я сменим. Така или иначе инсталацията е един път. Понеже не ме свърта да стоя на едно място, реших, че ще си направя импровизирана леха или по-скоро ограждение, за което да знам какво съм засадила, тъй като виждате състоянието на тази градина, колкото и да се опитвахме да я почистим, просто с тревата трябва да измислим нещо друго или с фреза да обработим дворчето, но понеже ми бяха останали няколко семенца с салатки, моркови от лентата, която използвах в предишното видео, реших да си направя едно заграждение и просто да знам, че нещата са засадени там, тъй като малкия стъпва, кучето минава и това ми беше алтернативата за момента. В тази импровизирана лехичка, която е доста ниска, но понеже около нея виждате какъв е хаос, исках по някакъв начин да обработя почвата и да мога да се засадя нещо. Ще засадя отново морковите от лентата и малко салата, може би по 2 речета евентуално, просто защото там не мисля, че се хвана моркова. За сега има само салатки и ще видим каквото стане пък в крайна сметка. Тук засадих още ред салатка, ред моркови, салатка, моркови. Като скъсих лентата, просто защото тя е дълга 3 метра и няма как просто да я направя тук. А пък следващия път, в който ще дойдем, понеже мъжът ми ще лепи плочки, се надявам да успеем и да имаме време да ми направя още 1-2 лехи като тази, за да мога да си засадя още повече неща. Имам супер много семена за грах, зелен фасол, лют чушлета. Онези там ще видим дали ще се получат. За момента малко положението е 50 на 50. Така, в предишното видео ви бях показала как в тези циментови блокчета или бетонни, не съм сигурна, не разбирам, както и да е, бях засадила босилек и сега ще ви покажа колко бързо се е хванал. Абсолютно, според мен, почти даже не мисля, че има семенца, които да не са се хванали. Сега ще ги полея и понеже миналия път не засадих нищо в тази, сега ще си засадя малко мащерка. Мисля, че бях гледала някое видео на друго момиче, което
и бяха писали коментар всъщност, че мащерката прави много голям корен и за да се контролира е най-добре да е в саксия. Затова добре, че го изгледах това видео, понеже мислех просто да я наръся там до Магданоза. Ако виждате за какво голямо нещо става на въпрос. Така че сега ще ги засадя тук и ще полея босилика. Надявам се вече последващия път да са пораснали повече. Много обичам босилек, много върви на всичко и ако имаме повече, нямам търпение да си направя едно хубаво песто. Може би малко повече сложих, ама за всеки случай и все пак останаха семена. Ами, това е от нас за тази седмица. Надявам се да ви е било интересно видеото, да сте разтоварили по един или по друг начин с нас. Много моля, само ако имате някакъв съвет за лютите чушлета, кажете ми какво да ги правя. Прочетох супер много неща, но така и не разбрах защо листата изглеждат по този начин, дали е преполято или не, как може да се разбере. То не, че съм го и поливала толкова, просто от самите дъждове, но това е от нас. И надявам се да ми пишете в коментари дали ви е харесало, някакъв съвет, ако имате нещо, каквото бих могла да променя, с удоволствие бих го направила. И надявам се следващата седмица вече да мога да ви покажа плочките в кухнята и в коридора, да сме избрали боя, ламинат и всякакви такива неща. Ще избираме диван и такива интересни женски занимания. Така че пожелавам ви прекрасен уикенд и дано да е хубаво времето, да можете да си починете и да правите нещата, които обичате. Чао от мен и до скоро!